Усещаш ли как денят ти минава под диктовката на хаоса? Новата книга на издателство Надграждам. 24-те часа, които определят живота ти. Система, която преди 100 години е създадена от Арнолд Бенет за първи път на български език. Как да извлечем максимума от нашия ден? Джобен формат, невероятна есенция, много лесно за приложение, стотици пратки потеглят към нашите читатели. Ако все още не сте заявили вашето копие, може да го направите от линка в коментара или някъде около това видео. Кликнете на линка и заявете вашето копие от издателство Надграждам. Аз съм Борис Бачев. Последвайте нашите канали, защото предстоят много интересни заглавия и много полезни неща за вас. Чао и до скоро!